месеца на домашните луканчета ви предлагаме този модел мощна месомелачка, която е перфектна както за мелене на месо, за правене на домашна кайма, така и за пълнене на наденички и за луканчета. Тя е с мощност 2200 вата и е изключително лесна за използване, а в момента е и на перфектна цена. Месомелачката, освен лесна за използване, е и много лесна за разглобяване и за почистване по супер лесен начин. Както видяхте, се маха предната част, разглабя се, развъртате отпред, което става за секунди, малко сме стегнали, и разглабяте абсолютно всичко и почиствате отвътре. Това са и различните части. Тя е оборудвана с изключително остри остриета, които се справят перфектно с всичко. Тя си идва с няколко броя различни приставки, както за пълнене на луканчета и на наднички, така и за мелене на месо. Перфектният избор за всички домакини. Ако искате да се здобиете с такава поръчка, можете да направите на телефонния номер или директно в сайта ни.